Здравейте всички, аз съм Никито.bg и това, което виждате зад мен е кандидатурата ми за Private сервера Darkcraft. Първо, това е първата къща, която построих на нормален човек. Има две лева, има много... Това е дизайна. Но ми беше да измисля дизайна отвън и отвътре. Това е първата къща. После построих тази фермичка. Надолу има вода, само да я намеря. Ето я. Тук е втората къща, която построих. Има две печки, един крафтинг отвънка. Вътре има място за спане, с чести печки. Има и място за enchanting table. Следващата къща, това е последната къща, която построих. Чуете, че тук съм направил малко неравно. Чакайте. Чакайте, тук да го направя така. Тук направим така, че променим с крафтинг. Ей така. Това е чест рума. Стая за пекарна. Изчакайте. Данните ще ми ги има в описанието. Ще кажа предварително. Казвам се Николай, с Купер Майнкрафт съм. Има в играта Николай Петров. Ето. Не знам дали трябва за Darkcraft данни, но обикновено знам, че трябва, за това ще ви кажа. Години 9, живея в София. Искам да играя в сървъра, защото обичам Private сървърите много и обичам да играя в Private сървъри. Те отреждам някъде по 1 час и половина или 2 на ден да оцелявам. Няма правилен отговор. И да. Това са ми данните. Не знам друго какво да кажа.
И това беше всичко от мен. Дано да харесате кандидатурата, дано да бъда приет. Това беше кандидатурата. Надявам се да ви е харесала. Пишете в коментарите дали ви е харесала и чао!